Здравейте, приятели! Намирам се обай за прин чукача! Ето го, бай за прин чукача. Ще му монтираме една камера на сина му, Алито. Камерата е за 3 обектива. Сега ще видите. Това е стойката на камерата. Ето е самата камера за 3 обектива. Долният обектив се върти на 360 градуса. Горните ги гледате, другите горните. И аварма. Има си и аварма. Горе буркана. Като се включва авармата, буркана почва да свети. Ето го адаптера. Инструкцията как да се монтира, да се инсталира в телефона също. След малко се включвам пак. Ето е камерата пак. Пак ви обяснявам. Камерата е за 3 обектива. Те се виждат обективите. Едното снима наляво, другото надясно, другото се върти на 360 градуса. Значи ето телефона. Той е инсталиран в телефона. Ето. И сега ще я закачим. Ще я монтираме клиента където иска той. Преди малко беше изключена камерата от захранването. Затова телефона не щеше да работи. Ето. Сега е инсталирана в единия телефон и в втори телефон е инсталирана камерата. Сега ще я видите и в другия телефон, че е инсталирана в другия. Само да влизам в ето е. В 2 телефона е инсталирана самата камера. Има си и буркан отгоре. Този буркан, като се включва самата аварма, почва да свети. То цялата камера свети. И това всичко от мен за сега. Сега ще я ремонтираме горе на тавана, където иска клиента там. Ето е, камерата е готова. Ремонтирана. Клиента където иска, там я ремонтираш. Гледа момента тази тераса. Гледа. Ето тук гледа. И тия двете порти. 3 обектива е камерата. Има функция аларма. Ето го, пак ви казвам буркана. При включване на авармата, самия буркан почва да свети. Това е всичко от мен. Ще остава пак телефонния номер, който има интерес за монтаж на камери. Може да ми се обади. Давай.